Amazing Discoveries представя Walter Fight. Помни! Озаглавил съм тази тема Помни. Думата помни е употребена 144 пъти в Библията. Но ние сме склонни да забравяме. Така че думата забравям е също в Библията. И мисля, че е употребена 51 пъти. Склонни сме да забравяме. Но Господ иска да помним. Второзаконие 4:9. Само внимавай на себе си и пази добре душата си, да не би да забравиш делата, които очите ти са видели, и да не би да се изгубят от сърцето ти през всичките дни на живота ти. Но предавай ги на чадата си и на внуците си. Второзаконие 4:23. Внимавайте на себе си, да не забравяте завета, който Господ направи с вас. Да не би да си правите идол подобие на нещо, което Господ твоят Бог ти е забранил. После в стих 31, то понеже Господ твоят Бог е Бог милостив, той няма да те остави, нито ще те изтреби, нито ще забрави завета, за който се е клел на бащите ти. Той не забравя. Проблемът е, че ние забравяме. Ние забравяме. Второзаконие 6:12 казва: Внимавай на себе си да не забравяш Господа, който те изведе из египетската земя, из дома на робството. Второзаконие 8:11. Внимавай да не забравиш Господа твоят Бог и да не престъпваш заповедите му, съдбите му и повеленията му, които днес ти заповядвам. Тези стихове се отнасят предимно за завета и заповедите и за неща от подобен род. Кой днес е съхранителят на Божият закон? Кой днес се предполага, че трябва да предупреди света, че Божият завет все още ни обвързва? Остатъкът трябва да извърши това. Ако остатъкът не го направи, то кой ще го направи? Кой ще го направи? Тогава камъните трябва да проговорят, не е ли така? И змеят се разяри против жената и отиде да воюва срещу остатъка от нейното потомство, които пазят Божиите заповеди и имат свидетелството за Исус, Откровение 12:17. Колко болезнен стих! Този стих е като меч за всеки ум, който е настроен на вълната на екуменизма. Тъй като е стих, който разделя. Някой казва, че е арогантност да се вярва, щом някой може да твърди, че е от остатъка. Но всички славят Исус и се случват чудеса по целия свят. Библията казва, че те са тези, които имат духа на пророчеството. А духът на пророчеството трябва да бъде главния атрибут на църквата на остатък. Не е ли така? Каква е целта на духа на пророчеството? Защо ни е необходим духът на пророчеството? Не е ли достатъчна Библията? Не съдържа ли тя всичко необходимо за порицание, доктрина и да растем в правдата? Не съдържа ли Библията всичко необходимо? Да, съдържа. Тогава защо Бог благоволи да даде ясни и насочени свидетелства на своята църква на остатъка? Защото те забравиха. Те забравиха завета. Накрая бяха готови да изхвърлят завета в кофата за боклук. И да кажем, че сме под благодат, а не под закон.
Без да осъзнаваме, че ако сме под благодат, трябва да сме под закон. Защото без закон няма престъпление, а където няма престъпление, няма нужда от благодат. Няма благодат, няма нужда. Така че някой трябваше да върне всичко обратно на мястото му. Йов 8.13 казва: така са пътищата на всички, които забравят Бога. И надеждата на нечестивия, лицемерния ще загине. Ако забравяш, си в беда, някой трябва да ти напомни. Бог се занимава с това да напомня на хората. Той казва също: помни съботния ден. Колко прекрасен начин да се започне тази заповед. Това е единствената заповед, която започва с помни. Мислите ли, че хората щяха да я забравят? Със сигурност не. Как може да бъде забравен съботния ден? Не, но щяха да го забравят. Псалом 78:7, за да възложат надеждата си на Бога и да не забравят делата на Бога, но да пазят Неговите заповеди. Така че църква на остатъка не е някаква титла, която те поставя над всичко друго. Остатъкът е просто обикновено посочване на факт. Ще има хора, които ще имат Божиите заповеди, централни за тяхната доктрина. И как е възможно те да са остатък, когато изглежда, че целият свят е забравил? Това е мястото, където тази малка втора част се вмества. Бог в милостта си трябваше да им напомни. И как го направи, за да им напомни? Чрез духа на пророчеството. Ако не беше духът на пророчеството, което между другото е от Бога, а не човешко изобретение, нямаше да има остатък. Нямаше да има остатък. Всеки и цялата планета щеше да е забравила. Битие 9.15. И ще спомня завета си, който е между мене и вас, и всичко живо от всяка твар, и водата няма вече да стане потоп за изтреблението на всяка твар. Аз ще помня. И ще ти напомня за моя завет, и ще ти напомня, че има последици и че имаше потоп. Ще ти напомня също, че ще има още последици, но този път ще бъде земетресение и градушка, премесена с огън. И ако Бог избра Ной, за да напомни на предпотопния свят, къде сме били и къде трябва да са, мислите ли, че в края на времето Бог ще извърши по-малко от това? Така че трябва да има остатък. Израелтяните бяха толкова забравливи, че Бог трябваше да им напомня физически. Той каза: зная, че ще забравите моя завет. Зная, че ще забравите. Числа 15.38. Говори на израелтяните и заповяда им да направят във всичките си поколения ресни по краищата на дрехите си и да турят син шерит. Синият шерит е цвета на покорството, по ресните на своите краища. И това да ви бъде за ресни, като ги гледате, да помните всичките Господни заповеди, включително четвъртата, и да ги изпълнявате, и да не дирите неща по своите си сърца и по своите си очи, подир които неща вие блудствате. Кой казва това? Кой говори тук? Бог е който говори. Това е силен език. Ако и ние говорим по този начин, ще имаме голям проблем, ще се вкараме в голям проблем. И това да ви бъде за ресни, като ги гледате, да помните и да не блудствате. Числа 15.40. Та да помните и изпълнявате всичките ми заповеди и да бъдете свети на вашият Бог. Аз съм Господ вашият Бог, който ви изведох из египетската земя, за да ви бъда Бог. Аз съм Йехова, вашият Бог.
Зная, че ще забравиш, затова си служи син Шерит, да всеки път, когато го видиш, се надявам да си спомниш. Ние днес не носим сини ширити. Нямаме нужда от тези допълнителни неща, защото имаме хубавото напомняне на Голгота. Всеки път, когато погледнем към Голгота, трябва да ни дойде на ум на каква цена сме били купени. Да помним какво струваше на небето, за да плати за нашето изкупление. Кръстът със сигурност ще ни напомни за вечните принципи на закона. Прав ли съм или греша? Греша. Ще забравим. Със или без кръст? Ще забравим. Тогава каква е целта на кръста? Каква е целта на кръста, ако не да осигури изкуплението от греха, което е престъпване на закона? Каква е целта на кръста, ако законът е невалиден и функцията му е изчерпена? Исус е напразно ли умря, за да платиш за моите грехове? Отвори ли вратите на небето за всеки, живял в грях, за да влезе вътре? За това ли умря на кръста? Или това е просто изложение на божествената любов? Какво ако кажа на жена си, че искам да изразя любовта си към нея, като започна да се усъкътявам и започна да умирам пред нея? Тя не би ли се ужасила? Смъртта на кръста просто израз на божествената любов ли е, както някои твърдят? Не. Това е изкуплението за греха. Това беше единственият начин за излизане от ситуацията. Единственият начин, така че справедливостта и милостта да бъдат задоволени. Сатана твърдеше, че те се самоизключват взаимно. Не може да се поддържа справедливостта и в същото време да се показва милост. Но Бог е по-мъдър от Сатана. И кръстът показва и двете. На кръста се целунаха правда и мир. И кой беше поставен за пазител на тези велики истини, които да напомнят на хората, че кръстът не е безплатен билет, а призив за покаяние? Кой ще напомни на хората? Ако ние не им напомним, кой ще го направи? Кой ще го направи? Четем. Тези, които са самодостатъчни, не могат да скрият своята слабост. Те ще влязат в изпитанието с огромна увереност в себе си и ще изявят, че Исус не е с тях. Тези самодостатъчни души не са малко на брой и имат да учат уроци, чрез трудни изпитания на неудобства и поражения. Ние не можем да сме самодостатъчни. Трябва да разберем къде започна битката. Тя не започна тук на земята, а горе в небето. Причината толкова много хора да не са успешни е, че вярват в себе си твърде много. Те не разбират силата на това божествено управление на нещото, наречено грях. Това огромно нещо трябва да бъде изявено публично. Не е добре да приемем спасение без покаяние, тъй като кръста ни показва цената, която трябва да се даде. И причината за нуждата от кръст трябва да се изяви. Защо всички наши църкви са толкова лишени от този дух, от тази сила, от този неконтролируем подтик да кажем на света истината? Колко от вас, стоящите, не са родени адвентисти? Много ръце се виждат и много ръце се вдигнаха. Когато научихте тази истина, гореше ли огън у вас да я предадете на други, да или не? Искахте ли да я предадете на семействата си, на децата си, на когото и да е било? И когато говорихте за тази истина, те всички с радост я приеха, нали?
Не стана ли така? Не. Защо не се получи това? Не бяхте ли въодушевени, когато открихте тази истина? Не ви ли се искаше да я извикате, да всеки да я чуе? Защо тогава не са били толкова въодушевени другите да я чуят? Защото това е война. Да не си въобразите, че не сте на война. Имам новина за вас. На война сме. Нашите отличителни истини са отличителни само защото светът ги е забравил. Това е единствената причина да имаме отличителни истини. Ние не притежаваме нищо ново, което да не е в Библията. Духът на пророчеството не ни е даден, за да внесем нещо ново, а да изпратим светлите лъчи на Сина на правдата към онези, които вече са били разкрити. Няма нищо ново под слънцето. Не го ли е казал вече Соломон? Така че тези велики истини, въпреки че не са нови, не ни правят специални. О, ние сме остатъка, ние имаме истината. Всички вдигнати ръце са свидетелство, че ние не притежаваме истината, но тя ни се дава по благодат. И не можем да очакваме, че Сатана ще ни остави на мира. Нашите велики истини са представени и вградени в Йоан 14, 15 и 16 глави. Това е цялото Евангелие, което трябва да проповядваме. То се намира в тази част от Евангелието на Йоан. Не е ли прекрасно, че този апостол е превъплъщението на любовта? Не е ли това прекрасно? Така че тук имаме вест, зовяща хората обратно към покаяние, напомняща им къде са били и казваща им къде трябва да стигнат. А той е апостолът, асоцииран с любовта. Но не каква да е любов, агапео. Йоан 14 глава. Вие знаете тези стихове и би трябвало да можете да ги цитирате наизуст. Да не се смущава сърцето ви. Вие вярвате в Бога, вярвайте и мене. В дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда. Извинете ме, спрете тук. Той отива, ще приготви място и ще се върне отново. Това адвентизъм ли е? Аз си мисля, че е адвентизъм, защото пришествието на Христос е наречено адвентизъм. Не е ли така? И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, тъй, щото където съм аз, да бъдете и вие. Кога ще се случи това, онези, които ще са с Него, да бъдат взети, когато се завърне? А какво учи светът? Учи, че те вече са там. Спести си трудностите. Няма нужда да идваш, ние сме вече тук горе, ехо, ето ни там. Не е ли това, което светът учи? Да или не? Точно така. Щяха ли да учат подобни неща? Ако бяха чели простичкия текст, както е написан, имат ли причина да вярват на подобни измислици? Не. Ако бяха чели текста, както е написан, това означава, че Господ беше тук на земята и си е отишъл, за да приготви място. Всички чакаме тук долу на земята до Възкресението, когато по едно и също време ще настане Възкресението и преселването. Тогава ще посрещнат заедно Господа във въздуха. Така че тази истина не е основана само на този стих, но е аргументирана и с други писания от Библията. Защо светът те забравил това? Защото иска да махне истинската духовност. Така че истинското значение на тези текстове трябва да бъде премахнато. Може би бихме могли да ги пакетираме в динамичен еквивалент и да ги приготвим за отхвърляне. Тогава вече не би трябвало да вярваме на всичко, което е написано тук. Но това е Божие Слово, а човек ще живее не само чрез Божието Слово, но чрез всяко Слово, което излиза от Божията уста. Това е адвентизъм.
Това не е академична арогантност, то е ясно библейско учение. И къде отивам знаете, и пътя знаете. Тома каза, покажи ни пътя. Исус отговори, аз съм пътят, истината и животът. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Това христоцентрично евангелие ли е, да или не? Има ли нещо, което да не е наред? Не. Ако бяхте познали мене, бихте познали и Отца ми. От сега го познавате. И сте го видели? Защо мразих Бог, когато бях атеист? Защото Той бе ужасното божество, нямащо какво друго да прави, освен да пържи хората през вечността, за каквото и да се извършили през краткия период на един човешки живот. Независимо колко голямо зло или малко е било злото. Ужасна картина на Бога. А простичката вест тук е. Ако сте видели Исус, сте видели и Отец. Има ли нещо нередно в тази христоцентрична вест, че Бог е любов? Той дойде да очисти прокажените, дойде да възкреси мъртвите, да излекува болните. И когато минаваше през някой град, нито един мъж или жена не бяха оставяни болни, защото господарят беше минал през това място. Йоан 14:8 Филип му каза, Господи, покажи ни Отца и достатъчно ни е. Филипе, не разбираш ли? Не разбираш ли, че ако си видял мен, си видял Него? Защото аз съм Неговия възлюбен син. Аз съм Бог, който ви се изявява. След това последва предупреждение. Истина, истина ви казвам, който вярва в мене, делата, които върша аз, и той ще ги върши. И по-велики дела от тези ще върши, защото аз отивам при Отца. Вие не бихте могли да извършите по-велико дело от това да възкресите някой от смъртта. Това би било поразително. Има се предвид по-велико в степен. Онова, което е било извършено на местна почва, ще бъде извършено в световен мащаб. Трябва ли остатъкът да е световна единица, да или не? Всяко племе, всяко царство, всеки език, тази вест трябва да достигне всички. Това е вечното евангелие. Не се опира на един крак, не се опира само на спасение чрез Христос, защото спасението се отнася до изкупление от греховете, което е нарушение на закона. Той изисква хармония с закона. Така че стих 15 казва, ако ме любите, ще пазите моите заповеди. Агапео, обичай ме, който има моите заповеди и ги пази. Той ме люби. А който ме люби, ще бъде възлюбен от Отца ми, и аз ще го възлюбя, и ще явя себе си нему. Колко пъти в този стих се споменава думата любов, а който ме люби, ще бъде възлюбен от Отца ми, и аз ще го възлюбя, и ще явя себе си нему. Сега, когато вече сме в унисон с този стих, защото седим тук достатъчно привилегировани, че сме били призвани, защото сме забравили, напомнено ни е дали наистина имаме нужда от духа на пророчеството, за да ни каже какво означава този стих, или стихът сам по себе си е достатъчно ясен, абсолютно ясен. За да разберем този стих, нямаме нужда от духа на пророчеството. Но какво, ако съм забравил стиха, отмахнал съм истинското му значение и съм го приспособил да означава нещо абсолютно различно? Дали тогава може би имам нужда от по-ясно слово, което да ми посочи да го видя и да разбера правилно? Да, и това е целта на духа на пророчеството. То трябва да ми напомни да чета стиха в правилната му постановка. И да не го изкривявам.
Йоан 14:23. Ако ме люби някой, ще пази учението ми. И Отец ми ще го възлюби, и ние ще дойдем при него и ще направим обиталище у него. Предварително условие за тази връзка е покорството. Не означава, че Бог чака покорството ни преди да дойдем при него. Защото ние сме толкова забравливи, че дори не знаем как да отидем при него. Така че той идва и ни вика чрез милостта си. Спасението е изцяло негово дело. Аз нямам дял в това. Той ме повика, той ми напомня, той ме поставя на правилния път и чрез милостта си ме променя чрез болки и скърби. И тогава се казва, който не ме люби, не пази думите ми. Така че виждаме и контраста. След това говори за Утешителя Святия Дух, който ще дойде и ще ви научи на всичко и ще ви напомни за тези неща, защото имаме ужасната тенденция към забравяне. Йоан 15:4. Пребъдвайте в мене и аз във вас, както пръчката не може да даде плод от само себе си. Ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мене. Това не е нещо, което върша със собствени сили, за да се надигна и да си помисля. Вижте ме, аз съм изключително добър човек, аз вече не ям сирене. Всъщност, аз преживях това. Един човек ми го каза. Невероятно. Ако пребъдвате в мене и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви бъде. В това се прославя Отец ми, да принасяте много плод и така ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Любов. В предната тема говорихме, че любовта не е празноглаво чувство. Това е агапео, любовта е принцип. И ако отмахнете от този принцип покорството, тогава имате празен сантимент, без съдържание. Това е нашата вест, това е нашата истина. Йоан 15:14. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Това звучи малко ау. И ако не разбирате логиката му, може и да пожелаете да се разбунтувате, понеже моята бунтарска природа ще се надигне срещу този стих. Освен обаче, ако не съм бил препрограмиран да разбера, че покорството води до свобода. Но само ако е покорство спрямо Бога, защото покорството към света води до робство. Ако бяхте от света, светът щеше да люби своето. Така че потърсих тази дума и цялата 15-та глава използва думата агапео, освен в това едничко място, където се използва думата филео. Това е, защото света не е способен, както вече дискутирахме. Ако бяхте от света, светът щеше да люби филео своето. Но понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Така че остатъкът ще бъде изключително популярен на тази планета. Вярно ли е? Аз някак си не мисля така. И ако не е популярен, то някой от нас може да чувства, че е наранена нашата чувствителност, защото вест от този вид прекъсва настоящата парадигма. Прекъсва опитността на много така наречени християни по света. Защото ако Святият Дух е даден на онези, които му се покоряват, казваме ли тогава, че на онези, които не му се покоряват, не им е даден дара на Святия Дух? Не биха ли казали, че се предполага, че имат духа заради чудесата, които се случват? Винаги съм казвал, че има две функции за начина, по който работи Святият Дух. Колко души биват повикани от Святия Дух? Всеки. Святият Дух се застъпва за всеки един на нашата планета. Езичник, канибал, без значение.
На тази планета неговият тих глас говори на всеки един от нас. И този тих глас привлича. Този тих глас създава глад в душата, който не би могъл да бъде задоволен. Но дарът на духа е даден на онези, които му се покоряват. Така че за какво служи дарът? Дарът се дава, за да може Евангелието да се предаде на другите. Това е службата на духа. Дарът никога не е егоистичен, никога не може да е егоистичен дар. Така че ако мразят Господа, ще мразят и теб. Йоан 15:25. Но това става и за да се изпълни писаното в закона им слово, намразиха ме без причина. А когато дойде Утешителят, когато аз ще ви изпратя от Отца, Духът на истината, който изхожда от Отца, Той ще свидетелства за мене. Но и вие свидетелствате, защото сте били с мене от начало. Библията казва, че няма мнозина мъдри по път, които са приели Господ Исус Христос. Мъдрите хора на този свят са твърде умни, твърде брилянтни, за да се покорят на по-високото познание на Бога. Еволюционистът не може лесно да приеме, че е бил създаден. Той каза и стана. Фактът, че са били смирени хора, не намалява влиянието на онези, които проповядват. Пионерите на тази църква, имали сме много теми по този въпрос, бяха хора, призвани от всички сфери на живота, необразовани хора. Дискутирахме това. Елън Харман, буквално инвалид, лежаща на една страна с изкривено лице, с мозъчно увреждане и с третокласно образование. И хората казват, че не може да им бъде диктувано от жена, която е с третокласно образование, тъй като ние сме толкова образовани и сме се издигнали над това. Казвал съм го, но ще го кажа отново. Моят приятел казва, че е толкова доволен, че тя е с третокласно образование, защото ако беше завършила и четвърти клас, той нямаше да може да разбере нищо повече от сложните й писания. Така че Бог идва и чрез смирен служител в такова състояние ни дава ясни учения, така че хората да могат да кажат, може ли това да е от Бога? А помните ли историята на кривогледия Джеймс Уайт? Той могъл да отиде на училище едва когато станал на 19 години, защото не можел да учи. А какво да кажем за Урия Смит? Какво да кажем за него, който изгубил крака си, след което трябвало да изобрети собствената си протеза? Какво да кажем за онези, които бяха пионери на тази църква, без никакво образование, но говорили 11 езика? А какво да кажем за издателските комисии на ранната църква? Всички от тях са били под 20 годишна възраст. Повечето от тях не са имали образование в първокласните училища на този свят. Със сигурност не би могло да бъдат използвани от Бога. А какво да кажем за Йоан Кръстител? Беше ли обучен в училищата на този свят? Не. А употреби ли го Бог по велик начин? И послужи ли той като образ? Не трябва ли да се научим от тези неща? Защо забравяме? Библията казва, че ние ще забравим. Не зная дали си спомняте тази книга, наречена Принципите на живота. Някой спомня ли си я? Кой познава пастор Хил? Който не е от най-младите между нас, той я препоръчва от времето, когато е учил. Дълги години тази книга беше препоръчвана в много от нашите колежи. Когато чета тази книга, аз съм изумен от принципите на живота от Божието Слово. Казват, че идва от отдела на образованието при Генералната конференция на ЦАСД.
Издадена е с авторски права през 1952 година. Така че само около 60 годишнина или малко над това. Стигнали сме до последните дни и ако искаме да имаме дял в новата земя с изкупените от всички векове, трябва да изучаваме Божието Слово, за да знаем как трябва да живеем във време като това. Беше време, когато можеха да се вземат решения за дълъг период в бъдещето, но днес важни решения се вземат за частица от секундата. Ако решенията ни са онези, които искаме да са, със сигурност трябва да знаем какво вярваме и защо. Харесва ми това изказване, написано преди 60 години. Авторите на тази книга «Принципите на живота от Божието Слово» са специално задължени на пионерите на ЦАСД, тъй като много от основните вярвания, пазени и проповядвани от тази църква, са ревностни, благородни и истинни и са търсили истината като скрити съкровища. Следва дълъг цитат от свидетелства към проповедниците. Ние се събирахме с обременена душа, молейки се да бъдем едно в вяра и доктрина. Защото знаехме, че Христос не е разделен. Това е плашещо. Редакторите благодарят на всички, които през годините са прибавили онова, което е било намерено през онези ранни дни и за целите на тази книга. Следва дълъг лист с имената на комисията. Също трябва да се даде кредит на специалните изявления и фундаментални вярвания, които предхождаха различните единици. Те бяха взети от църковния наръчник, който беше публикуван. Това е първата книга върху доктрините на тази деноминация, която е изготвена под покровителството на Генералната конференция. Комисията по проучванията беше назначена, като имаше задължение да се увери, че представената книга е точно според ученията на тази деноминация. Така че това е първата препоръчана книга, издадена върху основните вярвания. Изненадан съм, че днес трябва да кажа «Помни! Помни!» Ако преминете през тази книга, там се казва, че Библията е Божието Слово. Колко силно изявление! Намираме също Бог в трите му личности. Ангелите и началото на злото, пътят, истината и животът, живот на покаяние, изповед и прощение, Божията правда, задълженията на човек към човека, милостта към човека, Исус разкрит в книгата Данаил, светилището, откровението на Исус Христос, естеството и съдбата на човека, не сте свои си, здравната вест, християнския дом, вие и вашата църква, дарът на духа, ето ида скоро. Когато прелиствам тази книга, аз чета за леопардовия звяр от Откровение 13 глава. Цитирани са стиховете и са показани всички атрибути на звяра и малкия рог. След това тук е показана снимка на папата с корона на главата му. Накрая изложение на Викариус Филиидей и числото 666. Изглежда като че моята църква е вярвала в това. Днес има гласове, които твърдят, че това трябва да бъде разглеждано в есхатологичен смисъл. Тези неща може и да се случват в бъдещето, казват те, но не е задължително да се случат сега. Между другото, пророчеството е условно, може и никога да не се изпълни, казват някои. Така че трябва да се сътрудничи с онези от другите вярвания и това не би трябвало да е проблем. А имаше време, когато нашата църква ясно учеше тези отличителни доктрини. И все пак,
На мен ми беше казано, че това учение не е част от нашите основни учения. По тази причина не е добре да бъде проповядвано. Добре? Белегът на звяра, антихристът, знакът на неговата власт, знакът на папският авторитет, наистина. Прекрасно експозе, което обяснява кой е папският авторитет, двурогият звяр, тук няма и най-малко съмнение кой е двурогият звяр. Първата ангелска вест. Тук виждаме една малка църквичка, малка снимка на църква с голям високоговорител, на камбанарията прокламираш с висок глас. Първата ангелска вест. После следва втората ангелска вест, говореща за виното на Вавилон. Тук също има малка картинка на църквата и се казва «Виното на Вавилон, поклонение пред икони и предмети, изискване на изповед, общуване с мъртвите, идолопоклонство по време на литургия, папската непогрешимост». Извинете ме, но нека погледна, това наша книга ли е? Да, тя е. Така че веста на първия, втория и третия ангел е абсолютно кристално ясна. Библията казва, че ако тръбата нададе подходящия звук, хората ще знаят къде да се съберат, но ако звукът е изкривен, не биха знаели къде да се съберат. На много от нашите канали съм чувал мнозина да казват. А наскоро слушах на един от тях за звяра, змея и фалшивия пророк. Седях и си казвах, това е прекрасно, но сега трябва да бъде дефинирано и определено правилно. След което продължиха за още около час да говорят как да се пазим от дявола, защото той ще се прокрадне в съзнанието ни и ще ни накара да правим това или да правим онова. Но ако вземете книга, която е в съкратения си вариант и която казва, че трябва да предупреждаваме срещу белега на звяра, но в същото време не дефинира нито звяра, нито белега му, извинете ме, аз не съм тук да критикувам своята църква, но искам да попитам църквата си. Знаете ли откъде водите началото си? А за третата ангелска вест, тук намираме малка картинка на човек, на чийто гръб е написано АСД, който е застанал на ЖП линия. И влакът се приближава към него с голяма скорост, но релсите са разрушени. И той предупреждава, давайки третата ангелска вест, верни ли сме на доверието, поверено ни от Бога, пише на снимката. Това се случи през 1952 година. И аз се питам, какво ли е станало с моята църква? Аз ли съм смутител на Израиля? Или Израил сам се е смутил? Ако искаме да сме в икуменически съвети, ако искаме да се придвижим в тези кръгове, тогава можем да очакваме тези вести да не бъдат високо издигнати и ще трябва да пренастроим веста си. Не можем да стоим в подобни съвети на кръгли маси и да ги наричаме звяр и фалшив пророк. Не работи по този начин. А какво, ако членове на вашата църква всъщност проповядват това? Няма ли точно тези, които са част от подобни съвети, да попитат какво трябва да се направи с онези, които ни наричат с тези ужасни имена? Какъв е проблемът? Проблемът не е в ужасното име. Проблемът е в това, че спряхме да го дефинираме по начина, по който всеки би го разбрал. Ако някой не ми беше обяснил за звяра, аз все още щях да съм част от звяра. Но по милост, някой беше изпратен до моя дом да ми каже за звяра и като отвори Даниил 7 глава, ми показа атрибутите и с голяма скръб аз късах с звяра.
По този начин трябва и ние да го извършим. Не правя това, за да критикувам, но да апелирам. Спомнете си откъде идвате. И направете всичко по силите си, за да се върнете към хармонията с онова, което някога бяхте. Ние не се борим от различни страни на оградата. Има хора, които трябва да представят веста меко, понеже някои хора могат да бъдат достигнати само по този начин. Животът на някои хора е толкова разбит, че не може да бъдат конфронтирани директно. Но оставете това на Бога, който знае кога и кого да доведе. Всички ние сме част от една църква. Един има една вест, друг има друга вест, а трети има трета вест. Това не ни прави опоненти или врагове, това ни прави братя и сестри, взаимно допълващи се, за да проповядваме тази вест на света. И ако Бог е положил на рамото на някого бремето да разкрие порочността на човека на греха, не се намесвайте в този процес, но идете, изцелете и превържете онези, които Бог изкарва от тази система. Тук стигам до участъка, който говори за духа на пророчеството. Казва се, Христос беше този, който говори на своите люде чрез пророците. Апостол Петър, пишейки до християнската църква, казва, затова спасение претърсиха и изследваха пророците, които пророкуваха за благодата, която бе назначена за вас, като издирваха кое или какво време посочваше Христовия дух, който беше в тях, когато предизвикваше Христовите страдания и след тях славите. Христовият глас е, който ни говори от Стария Завет. Свидетелството на Исус е духа на пророчеството, Откровение 19:10. После са ни дадени произхода и предназначението на духа на пророчеството. След това са посочени библейски стих, след библейски стих. Накрая е представена църквата на остатъка. Възниква въпрос или се отправя предупреждение. Ако някой може да докаже от писанието, че църквата на остатъка ще има духа на пророчеството, да посочи предназначението и целта на духа на пророчеството. Аз направих това или поне се опитах, защото ние забравяме. Дадено ни е, за да ни предупреди, порицае и съветва. Не ни е дадено, за да получим допълнителни истини или нова светлина. С това мога да се съглася напълно. Не ни е дадено, за да омаловажи Библията, но за да я издигне, за да донесе единство на църквата, за да могат Божиите люди да са в съгласие. Бог желае Неговият народ да е едно цяло и в съгласие. Да е единодушен и на едно мнение, това не може да бъде постигнато без ясно разбираемо, ясно насочено, живо свидетелство. Свидетелства към църквата, том 3, 361 страница. Трябва да сме единомислени. Как е възможно една група да е част от икуменическото събрание, а друга група да казва, излезте и се отделете, могат ли те да са единомислени? Как може едната група да казва, че вторият Ватикански събор е глътка чист въздух, а другата група да казва, че Господ бил разпънат отново, като го изкарват старомоден? По този начин за всеки се отваря път да бъде спасен по какъвто и да е друг начин, но не и чрез Христос. И ако нямахме духа на пророчеството, бихме ли могли да имаме подобно единство? Това се случва, за да се отделят бунтовните отсред Израиля. Опа! Прямото свидетелство трябва да се възроди. То ще раздели тези от Израил, които винаги са били във война, със средствата, които Бог е отредил, за да се държи покварата извън църквата. Книгата има да ни каже още и цитира свидетелства, том 5, 688 страница, първи параграф. Ако се чувствате толкова сигурни да следвате собствените си импулси, дадена от Бога чрез Неговия посветен служител, сами се натоварвате с опасността.
Ще бъдете осъдени, защото отхвърлихте светлината, която небето ви е изпратило. Намираме тези думи в нашите основни учения през 1952 година. Планът на Сатана е да отслаби вярата на Божиите люде в свидетелствата. Това четем в свидетелства, том 4, 211 страница. Следва скептицизъм по отношение на жизнено важните точки на нашата вяра. Стълбовете на нашата позиция, съмнение по отношение на Святото Писание и път надолу към гибелта. Когато свидетелствата, в които някога сме вярвали, са поставени под съмнение и бъдат отхвърлени, Сатана знае, че измамените няма да спрат до там. Той удвои усилията си да възобнови открит бунт, който става нелечим и завършва с унищожение. Основно вярване е, и този принцип е заложен в нашите основни вярвания, че вярваме в духа на пророчеството. Как бихме могли да се откажем от свидетелствата? Моля ви, не разглеждайте това като критика, но по-скоро като напомняне. Тук имам материал, който идва от списание за служение 1983 година, озаглавен «Вдъхновението и авторитета на писанията» на Елън Уайт. С повечето от написаното мога да се съглася. Ние не вярваме, че качеството и степента на вдъхновение в писанията на Елън Уайт е различно от това на писанията. Това е първата точка. Нека прочета отново това. Ние не вярваме, че качеството и степента на вдъхновение в писанията на Елън Уайт е различно от това на писанията. Да, съгласен съм с това изказване, нямам проблем с това изказване. Ако Бог ще вдъхновява някого с духа си, то този дух е правилото и стандарта. Не вярваме, че писанията на Елън Уайт са добавка към канона на Светото писание. Съгласен съм на 100%. Ако всички вярвахме в писанията, нямаше да се налага да имаме духа на пророчеството. Демонстрирахме това с простичкия пример в Йоан 14 глава, когато целият свят е забравил простата истина, така ли е? Ние не вярваме, че писанията на Елън Уайт имат функцията на основа и крайен авторитет на християнската вяра, какъвто авторитет има писанието. Писанието е главен авторитет и аз нямам проблем с това. Ние не вярваме, че писанията на Елън Уайт могат да бъдат използвани като фундамент за доктрина. Сигурни ли сте? Сигурни ли сте? Ние не вярваме, че писанията на Елън Уайт могат да бъдат използвани като фундамент за доктрина. Когато четете в книгата «Великата борба», че звярат, излизащ от морето, е римокатолицизмът, че белегът на звяра е наложеното неделно законодателство, звярат, излизащ от земята, е САЩ, образът на звяра е обединението на църква и държава. Това доктрина ли е или предположение? С останалите изявления нямам проблем. Аз ги вярвам. Нямам проблем с тях. Този материал е от 1983 година, но това е само малко семенце. След това се казва. Следователно, заключаваме, че правилното разбиране на вдъхновението и авторитета на писанията на Елън Уайт ще избегнат две крайности относно тези писания, като функциониращи на канонично ниво и идентични с писанието. Едната крайност. Също и да бъде счетено като обикновена християнска литература, другата крайност. Тези думи са внимателно подбрани. В по-скорошни статии се казва, че ние вярваме, че вдъхновението е същото като на библейските пророци. Но казваме, че авторитетът не е същият. Добре, но извинете ме, ако вдъхновението е същото, авторитетът му по-малък ли е?
Да или не? Присъстващите отговарят с не. Добре, защо искаме да му предадем по-малък авторитет? Защото, ако авторитетът му е по-малък, как ще интерпретираш духа на пророчеството? Тогава следващото предупреждение е следното. Ако няма същия авторитет, не може да бъде използвано за тълкование или обяснение, което е същото, като да кажем, че не може да бъде използвано като доктрина, така ли е? И ако не може да бъде използвано за тълкование и обяснение на писанието, очевидно, също така не може да се използва в умилетиката. За проповядване, за религиозно служение, на него не могат да се базират решения от живота. А аз и мислих, че според това изявление в книгата, през 1952 година, ако ми позволите да ви го прочета отново, прямото свидетелство трябва да бъде възстановено и то ще раздели от Израил всеки, който някога е воювал със средствата, в които Бог е положил своето благословение, за да държи покварата вън от църквата. Бог е замислил неговите люди да са една единица, за да виждат и мислят еднакво, да съдят еднакво. Това не може да бъде постигнато без ясното пробождащо живо свидетелство. Това предупреждение ли е, за да се подредят Христовите войни в строй и да ходят според принципите? Ако се чувствате точно толкова безопасно, когато следвате своите собствени импулси, както и когато следвате светлината, дадена чрез избрания Божий служител, вие сте виновни за погибелта си. Ще бъдете осъдени, защото сте отхвърлили светлината, която небето ви е изпратило. И изпитвам ужасен страх, че онова, което горе написаното означава, е, че ние вярваме в духа на пророчеството, но чрез отваряне на път за интерпретиране, като на нас ни харесва. Направили сме го да няма ефект. И ако словото на предупреждение няма ефект, ние вече може да сме част от икуменическия съвет, така можем да премахнем духовната част от нейните предупреждения, в които тя казва отново и отново да се отделим, защото нямаме нищо общо със света. Излезте, излезте и се отделете. Какво да кажем за нашите отличителни истини, за стълбовете на нашата вяра, където се казва, че истината проповядване през 1843 година, 44, 45, 46 година са истините, които трябва да бъдат представени на хората. Но ако представим тези истини, те ще кажат, че ние създаваме смут в техните взаимовръзки. Тук имам статия от Джордж Ендрюс за начина, по който те гледаха на духа на пророчеството. Прочетох цялата статия и не виждам абсолютно никакъв проблем в онова, което той пише. Тази статия можем да я наречем «Възглед на пионер в делото». Там се казва: «Те представят средствата, чрез които Бог запазва народа си от объркване, като посочва грешките, като поправя фалшивите интерпретации на писанието и правят светлината да засияе над онези, които са в опасност, за да бъдат разбрани неправилно». Това е възглед на пионер в делото, който представя духа на пророчеството. По тази причина стават повод за зло и разделение между Божиите люди. Накратко, тяхното дело е да обединят Божиите люди в същото съзнание и същото решение за значението на писанието. Моля ви, помогнете ми. Ако те трябва да ни доведат до същото съзнание за значението на писанието, не е ли това тълкование, какво иска да каже даден текст? Той добавя още. Но тук е правилно да се каже, че тези употреби на даровете на духа, почти святи, принадлежат на дома на вярата.
С край на краищата те са свидетелствата към църквата. Аз съм съгласен, че не бива да ходим в света и да бием с духа на пророчеството. Съгласен съм, защото ако четем духът на пророчеството, тогава Библията ще ни е напълно ясна. Това ясно ли е? Чак тогава мога да взема Йоан 14 глава и следващите стихове и бих могъл ясно да обясня всички наши доктрини и само от Библията. Но ако не сме поправени в нашето неправилно разбиране, можем да бъдем точно толкова объркани, както и останалите от Вавилон. Защото Вавилон означава объркване, нали така? По тази причина, ние не изпитваме света по никакъв начин, нито пък в нашите взаимоотношения с други религиозни личности, които се опитват да живеят в страх от Бога. По никакъв начин не се опитваме да направим тези неща тест за християнския характер. Аз не отивам при хората. Аз съм евангелист и не казвам, сестра Уайт казва, че тези неща, дето ги ядеш, трябва да изчезнат. И между другото, ако си мислиш, че можеш да минеш през водите с тези неща, дето висят на ушите ти, много съжалявам, но сестра Уайт казва така. Какво ще си помислят хората за нас, че сме полудели, нали? Но мога да отида при тях с Божието Слово и мога да им цитирам апостол Петър. Мога също да им разкажа историята на Яков, който когато беше изправен пред онзи ужасен смут, изкопа дупка при дървото и каза на народа си: «Елате и закопайте своите бижута». И когато нашите външни украшения бъдат премахнати, нека се надяваме на нашата вътрешна украса, която само Бог може да даде. Виждате ли разликата? Така че тук има точки, които трябва сериозно да прочетем. Но има вероятност на някой да се даде възможност чрез Божието провидение, чуйте това изказване на Джордж Ендрюс, но има вероятност на някой да се даде възможност чрез Божието провидение да се запознаят със специалната дейност на Божия дух, така че да могат да познаят, че знанието им е правилно, убедително и задоволително. За такива хора ние считаме дъра на духа като ясен тест. Не само, че Бог беше говорил, но те имаха възможността да се уверят в този факт и да узнаят лично за себе си, както и в други случаи, че духовните дарби са тест, който не може да бъде отхвърлен, освен ако не заплатим с вечно унищожение. Това ми казва Уолтър Файт: когато ти беше в света, не знаеше нищо за духа на пророчеството. Дошъл е човек и ти е показал какво означава Даниил 7 глава. И на тази основа ти реши да напуснеш католицизма и да се присъединиш към църквата на остатъка. С това получи и друга информация, която спомогна за излизането ти. Сега ще ти дам възможност да се запознаеш и с духа на пророчеството. И когато се запознаеш с духа на пророчеството, идва тест. И ако го отхвърля, го правя под заплаха за собствената си душа. Това вярно ли е? Това ли е, което се казва тук? Това ли е, което ни се казва, или аз го упростявам твърде много? В крайна сметка, при приемането на членове в църквата, ние бихме желали да знаем две неща по този въпрос. Че те знаят библейската доктрина за духовните дарби, и второ, че те чистосърдечно ще се запознаят с виденията на сестра Уайт, които винаги са заемали много видно място в това дело. Ние вярваме, че всеки човек, който стои на тази позиция и носи подобна подбуда, ще бъде воден в пътя на истината и правдата. И аз вярвам в абсолютно същото. Аз не се срамувам от духа на пророчеството, защото съм го опитал. Опитал съм го не само в собствения си живот, но и в теста на лабораторията, буквално. И при всеки опит, духът на пророчеството беше доказан като истина. Той не е нещо, от което да се срамуваме.
Когато Соломон се помоли за храма, Господи Божи Израилев, няма горе на небето или долу на земята Бог, подобен на Тебе, който пазиш завета и милостта към слугите си, които ходят пред Тебе с цялото си сърце. Трето царе 8.23. Продължи, като моли за прощение, за отстъплението на своите люде. Молеше се пред Бога на колене, като продължи, когато людете ти, Израил, бъдат разбити пред неприятеля по причина, че са ти съгрешили, ако се обърнат към тебе, да изповядат твоето име и принесат молитва, като ти се помолят в твоя дом, тогава ти послушай от небето. Трето царе 8.33-34. Искам да отправя апел към моята църква. Помни! Помни откъде си дошъл. Адвентисти, не е минало достатъчно време. Не е минало много време, за да забравим. Минало е по-малко от един човешки живот. Ако настане глад на земята, ако настане мор, ако се появи изсушителен вятър, манаска, кълци или гасеници, Трето царе 8.37, и казва, ако дойде и се закълне пред олтаря ти в тоя дом, спомни си, защото само ти познаваш сърцата на всичкия човешки род. И ако тогава се появи странник, който като се осъзнае, дойде и се обърне към този храм и се помоли, приеми го, скъпи Боже. Ако ти съгрешат, защото няма човек, който да не греши, и ти се разгневиш на тях, да ги предадеш на неприятеля, адвентисти от седмия ден, не е много късно. Ние можем да се обърнем към храма, можем да застанем един до друг. Всеки един с неговото посочено задължение, всеки един с неговия определен духовен дар, и можем да разнесем веста, от която светът се нуждае в това време. Тогава ти послушай от небето и прости на людите си, защото ти, Господи Йехова, си ги отделил от всичките племена на света, за да бъдат твое наследство. Колко ръце се вдигнаха, когато попитах колко души са дошли от света и са били отделени от него. И са били доведени до общение с този малък остатък, който повече не служи на света, които няма да приемат доктрините на света, и когато си спасен от еволюцията, да се върнеш обратно към еволюцията, да бъдеш отделен от доктрина, която представя Бог като тиран, към доктрина, която го представя като любящо божество, което умря за мен, за какво да се връщам обратно? За какво да искам да се връщам обратно? Благословен да бъде Господ, който успокои людите си, Израиля, според всичко, що е обещал. Не пропадна ни едно от всичките добри обещания, които даде чрез слугата си Моисея. Сега бих искал да кажа, че нито една дума не е пропаднала от предупрежденията, дадени в духа на пророчеството към тази църква, за онова, което ще се случи, ако го пренебрегнем. Всички тези неща са в църквата днес. Защо? Защото сме занемарили и защото сме забравили. Така, щото всичките племена на света да познаят, че Йехова, Той е Бог, няма друг. Проче, вашите сърца нека да бъдат съвършени спрямо Господа, нашия Бог, за да ходите в повеленията Му и да пазите заповедите Му, както правите днес. Знаете ли, че Бог не е в грамотевицата и светкавицата? Господ не е в бурята и в вихрушката. Бог не е в огъня, но Бог е в тихия, нежен глас. Той няма да ни насили да направим каквото и да е било. Но ако онзи нежен тих глас все още може да бъде чут от Божиите чада, и ако се завърнат при Него с всичките си сърце, ум и душа, нека в единство да представим тройната ангелска вест на света. Защо да погинете, доме Израилев? Амин.